Здравейте, приятели! Аз съм Иван Динев Устата. А това, което искам да ви кажа е, че от 6 до 10 ноември отбелязваме Световната седмица на малнутрицията. Малнутрицията е състояние на прогресивно ослабване следствие на тежко заболяване. Най-често от малнутриция страдат децата с увреждания и онкоболните, както и хората с хронични заболявания. Организма се нуждае от висок калориен прием, за да може да се бори с заболяването. България е единствената държава в Евросъюза, която не поема специалните ентерални медицински храни, които са животоспасяващи за хората с малнутриция. Години наред лекари, родители на деца с увреждания, пациентски организации се борят заедно с общност, мостове и национална мрежа на децата, тези храни, тези медицински храни да се поемат от държавата. Хубавата новина е, че от до година това вече ще се случи и хората, страдащи от малнутриция, няма да разчитат на дарители, а ще разчитат на държавата. С малки стъпки можем да постигнем големи неща. Заедно можем.